Veregrassi, Rudy, the Sitch, Veregrassi, Gosti, Adi Exogar, Chegia, Marifalis, Targato, Lucio, Sampioni, Adi Tikto, Original, no, Seta. Универсалният музикант, казваме. Няма ни инструмент, където да не свири. Поздрави за клубете и за Макия Сенчо. Айде, Яша Лупча! 200 точки за Лупчо Шампиона! Шоу! Поздрави специално за неговите родители от нашия колега! Поздрави също така! За цялата фамилия да са живи и здрави! Оригинално! Яшаме! Идемо! Комата пенал оригинално и коми саки. Я шануца. Ай, Маркеса. Идемо. Хей, хей. Аха, шоу. Адама, пепи, дай, дай, дай. Я шоу. Симончета, оригинално, само випралишки, катаро пепи випралишки. Ой, випралишки ги на баба, ой, лини диги. Hey!
20 минути пристига моята дуетна половинка Севчо Вулкани. Около 20 минути. А след това казваме има още една колежка, която спечели гласът на България. Тя ще има тайна, после ще я видите. Поздрави много специално от моя брат от Радко. От моя брат от Радко поздравява. От шампиона на фирма на Мерседес поздравява шампиона Теди Тур, негото семейство. Също така са малкия Сенчо и за цялата фамилия. Дове са се садини. Я шамони. И идемо. Продължаваме за следващите